Здравейте! Сега ще ви покажа как трябва да си обработвате снимките, за да може да станат те така, че да отговарят на условията за качване на снимки. Двете места, които към този момент са необходими за да качвате снимки, когато качвате снимката на играч, това е в формата за картотекиране на футболисти, както и когато регистрирате отбор, това е за формата за избиране на лого. Както виждате и в двата случая форматите GIF, JPEG и PNG са актуални и за двата вида регистрационни форми. Също така 1 мегабайт големината на файла също е в сила. Остава само размерът да разгледаме 1024x768, като 1024 това е ширината на снимката, т.е. по хоризонтала, а 768 е по вертикала нейната височина. Това нещо важи и за двата варианта, като в общи линии това, което масово се използва е снимките да бъдат в формат 3 четвърти, т.е. ширината към височината да е 3 към 4, т.е. ето тази снимка, която виждате, 3 порции височина, 4 порции дължина. Като когато използваме снимки на футболисти, пропорцията е обърната, т.е. 4 към 3, но принципът е същият. Сега, примерно, как може да разберете, че една снимка е извън вашите размери, като примерно сложите мишката върху нея и тя ви изписва, виждате размери 768 на 1024. Като първо изписва ширината на снимката 768 пиксела на 1024 височината, т.е. По нашите изисквания 1024 трябва да ти е ширината, която в случая е 768, а 768 трябва да е височината, която всъщност 1024, поради което тази снимка, ако се опитаме да я прикачим в момента, няма, нали, програмата няма да ни разреши, защото независимо, че един размер влиза в рамките, другия като не влиза, на този етап нямаме механизъм, по който да ги ограничим. Затова това е един начин, по който можем. Други начин е с десен бутон свойства и там в подробни данни също го пише. Виждате. Ширина, височина. За да не помните кое е първото. Значи при нас ширина трябва да е 1024, височината 768. Т.е. точно обратното на това, което виждаме в момента на нашия монитор. Зато целта. Има много програми, с които може да се направи това нещо. Сега ще ви покажа първата от тях. Най-лесно е с десен бутон, ако имате инсталиран офис пакет, да дадете на файла да се отвори с Microsoft Office 2010. Те имат един инструмент, който в почти всички версии на програмата е много приятен. Само че да го уразмира, само да влезе в рамките на нашето видео. Нали? Така, сега виждате снимката, тя като се държите мишката ви също показва, като го имаме 300 кБ, което е достатъчно малко, за да нямаме проблеми. И как правим с Microsoft Office 2010, аз ползвам, вие с по-старите версии също го имаме, но как става това? Отивате в Pictures или картина и казвате първо изрязване. Най-добрият начин е да изберете 3 четвърти и тя ще ви направи снимката в размери подходящи за 768-1024, които са за обикновените снимки. Първо за логото, ето това вариант. Обаче, когато говорим за снимка за футболист, използваме портретна, ето тя показва, че всъщност нашата снимка е изрязана в този вариант. Ето защо нас като 3 четвърти, ние окей, ако искаме първо снимката малко да поизрежем, защото не искаме първо да е толкова широка, но искаме само примерно това, натискаме ОК и снимката ни става. Въпреки всичко, тя стана 601 на 801, отново не влиза в нашите размери, затова трябва да отидем в преоразмери, в картина, меню картина, меню преоразмери и да зададем нашите размери, които са ни необходими. Значи ние казахме, че ширина по височина. Значи, на нас ширината трябва да е 1200, височината 768. Значи, като напишем 768 и натиснем Enter, нали? И тя ще ни зададе височината, която е необходима. В смисъл, 768, съжалявам, на грешното място го написах. Значи, изписваме го тук и ето сега, размерът ни стана 567 ширина, 768 височина, нали? С което, ако аз запиша тази снимка, тя вече ще може, нали, ето записвам я, затварям приложението
И тя вече като сложим ние това, отговаря на нашите размери. Ако отидем с десен бутон свойства, подробни данни, височина 768. Тази снимка вече коректно ще може да си картотикира и потвърждение на моите думи е, примерно, да използваме същата тази снимка, за да я качим в сайта. Ето, взимаме снимката сега. Това беше нашата снимка. Казваме ОК. И в момента, който кажем регистрация, всъщност изтекла ми е сесията. Ето сега ще влеза отново. Ще отида в моя отбор. Ще кажа снимка на този състезател. Ще напиша регистрация. И както виждате, всичко друго гръмна, защото не бях написал имената, но на практика снимката мина. Сега като си попълна коректно и другите данни, избира снимката. Тук вече тези не са необходими напълно. И ето нашата регистрация е готова. Снимката, която си избрах, се качи. Без никакъв проблем. Разбира се, има и други варианти да обработвате снимка. Може да използвате тези, които имате, като например Paint или някакви други снимки, с които да редактирате. Разбира се, тук малко по-различно е преразмеряването. Имате възможност с вертикално, с пиксели, хоризонтално, запазване на пропорциите или да не ги промените. По същия начин да си ги оформите, така че да ви се получи в крайна сметка размерът, който желаете. Ето виждате, че килобайт са малко и ширината и височината ви се получават в необходимия... в необходимите пропорции, които имате като зададени за сайта. Но пак, аз ви препоръчвам, ако искате лесно и просто виждате колко по-простичко е с програмата Microsoft Office Pictures Manager, т.е. десен бутон отвори с Microsoft Office, ето го, къде е просто едно меню изрязване и преразмеряване и са ви абсолютно необходими, за да оформите снимката в варианта, който е пригоден, за да се качи в сайта. Това е.